right about now. The Funk Soul Brother, check it out now. The Funk Soul Brother, right about now. The Funk Soul Brother, check it out now. The Funk Soul Brother, right about now. The Funk Soul Brother, check it out now. The Funk Soul Brother. Здравейте, уважаеми зрители! Датата е 5 октомври, денят, в който в България се проведоха предсрочни парламентарни избори, а ние се намираме на сватбата на Радостина и Васил. Нека видим атмосфера от събитието. Как изкараш до сега? Кажи ми стай или не? Лъкайте, братлетце! 1, 2, 3, Горчиво! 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 Бяха най-невероятните кумове, които съм виждал на сватба. И това не го казвам просто за да ви споделя някакви мили думи. И той беше едно много живо, много експанзивно дете, но понякога така доста буен. Имам чувството, че имаше и някакви лидерски качества. Коя е най-характерната черта на Нието? Че е кралица, това никой не го знае. На дружба вече на овче купел. Как се чувстваш? Много добре. Мислиш ли, че лесно ще вземе Васко? Абе, побутаха се добре. Айде, тръгваме да подписваме. Свърши се. Размислихме. Кой им каза Горчиво? Check it out now. The Funk Soul Brother, right about now. About now. About now. About now. About now. About now. Джони Свалдена. Да питам той ще носи парите в къщата. Така че аз мисля, че да бъдете предвидите нещата.
начина, по който протече този изключително симпатичен повод. Най-хубавия. Най-яката сватба. Всички бяха невероятни. Give it to me, baby! Живот, здраве и това е цял живот. Любов. Всичко, за което сме събрали днес, е любов. Виждаме я между младоженците, между приятелите. Това сме ние. Обичаме ви, Васко, обичаме ви, Нине. Това е всичко. Това е всичко от Сватба ТВ. Наслаждавайте се на записа.